Апостол Попов, предстои гостуване в неделя, подчертаваме в град Несебър, нищо, че играем срещу Поморие. Прогнозата ти и очакванията ти за матча? Прогноза няма да даме. Отиваме там за победа. Както знаете, всеки матч играем за победа. Това дали ще победим е друг въпрос, но ние ще направим всичко възможно, за да я постигнем. Познаваш ли Поморие и какви са силните и слаби страни съответно? Познавам ги от предния сезон, където играхме срещу тях. Аз не взех участие в този матч тогава. И това е общо дето. Нямам представа как играят, какво правят и така. Първо тренирът ще ни запознава тази седмица по-добре с тях. Да, имам време в това отношение. ЦСКА играе все по-добре по всеобщото мнение. Съгласен ли си с такава теория? Да. Определено играем по-добре от първия полусезон. И така гледаме да изчистваме грешките и да се развиваме нагоре. Беше близо до гол срещу Несебър в последния матч. Мислиш, че е време да счупиш крака, така да се каже? Надявам се. И аз правя всичко възможно да отбележа гол. Пресетищи положение, особено когато се включвам. Но божа работа, няма значение кой е вкарва. Важното е да побеждаваме. Важното е, че срещу Левски ти се получаваш. На но се получава за в бъдеще. Добре, съвсем сериозно сега. На неделят 5 май е матчът ни в Несебър, отново подчертавам, заради феновете ни с Поморие. Но и рожден ден на ЦСКА навършва 71 години. Една покана или призив към феновете ни, които ще дойдат на матча. Да, искам да честя празника на всичките сикари и да призова нашите фенове да дойдат да ни подкрепят в матча с Поморие. И от моя име и от името на клуба си позволявам да ги поканя. Ще има изненада след мач. Каква ще е тя? Елате в Несебър и ще разберете. Благодаря ти.